Слушайте, обаче... Отзад, нищо, който трябва да се плита отзад. Цун-цун, цуни-гуни. А така, цуни-гуни. Не ти ли е малко трудно, Тео? Не ти ли е малко трудно, мамо? Не се ли затрудняваш, мамо? Не се ли затрудняваш? Затрудняваш ли се, Тео? Малко трудно, а? Колко е сериозен обаче. Той много сериозно го взима това ходене с големите обуви. Петленце такова. Петленце! Ти петленце ли си? Какво си ти? Момченце. Момченце? Момченце или петленце? Тео, я кажи как пискаше ти, като те постригвах. Много е смешно, съжалявам, обаче е супер смешно. Да, добре. Я кажи, Тео, тази година... Тази година бързо ще мине. И месеци. Тази година и месеци. Да? Да. Какво за месеците? Днеска къде беше ти? Къде беше ти? Къде беше? В Леля Дими ли? Беше с Леля Дими, къде е на фризьор? На фризьор ли беше? Аз съм в чувствака. Слизай, мами, слизай, че ще ми разкривиш бутон.